Здравейте на всички, аз съм Мел Магос. Само дето играя в Warcraft, един мой сервер. И затова днес ще се казвам Петър Бигикрат. До мен е 9 на 9, която няма микрофон. А до мен е... и също така до нас е наш приятел. Той е нов и се казва Маев 2004. Казва се Кристиан Маев. Няма си представя. Да започваме. Днеска няма си представя какво ще правим. Аз ще строя джъмп, а те трябва да го минат. Да, моите са много трудни. Ето, виждате, дета на дед го призна. Чакайте. Как? Добре, сега той ще бъде най-лесния джампи мап, който ще бъде само от Лили. Той ще бъде нещо като състезание. Така, елате да ми помогнете, бе. Кой го направи, бе? Кой е циганин? Аре, спри, бе! Нали ще правя джамп? Абе, спри, бе! Абе, спри, бе! Нали знаеш какво ще правим? Аз ще строя джамп, а вие ще го минавате. Абе, седно, бе. Добре. Този път джъмпа ще бъде само с лили вода. Лили вода. Аре, елате тук да ми помогнете. Да, аре сега ела тук да ми помогнеш, господин Граунста. Да, сега напреде само. Всички напреде. Докато стигнем до другия край. До другия край трябва да стигнем. Гати голямото поле. Да, и IP-то ще го има в описанието. Няма си представя. Аре отново. Васко вече е първи. О, значи ти си. Кой? Станката, окей, разбрах кой каза. Станката, нали? Да, скоро. Може би след 2 години, но скоро. Елате сега тук да ми помогнете, бе. Ами, слагат се през един ред. Не, чакайте. Слагат се през 2 реда. През 2 реда се слагат. Ето те и трябва да са.
Абе, трябва да са 3 реда, бе. Аре, бе, слагайте ги по 3 реда. Айде, де там, де отива, бе. Ами да си ги слагаш... Аре, бе, Василе! Ще махна. Ще махна. Не съм. Две. Хайде, вери. Ба, сега ли разбра. Айде, по-бързичко. Кобе. Ами да, че помислиш. Ако учителката не е запалена в момента, Абе, кой Чакай. Ей, тук вече. Чакай, бе. Ей ти. Кой е паднал, бе? Брахан. Не, мората. То там няма, можеш да говориш. Не взимай ли разваления тъп микрофон, бе? Айс. Окей. Нека да правим един клип, където да Аре, отидете в другия край. Нали, почваме състезанието. Айде, отидете в другия край. От ето тук, чакай. Ей, тук е старта. Добре, аре. Чакай, бе, къде, бе? Ела тук, бе, не сме казали старт. Аре, 3. Сори, не получаваш бонус. Добре, аре отново. Чакай. Тук май щупих една, ето. Даже тук добавих. Уф! Трябва да си махна глупавата мишка. Аре, млъка е, бе! Казахите! Като ли го прени. Аре, идвайте. Не, бе! Тъпо! Не, бе, в началото трябва да се измъкнем от бажаната. Аре, бе, кот толкова. Добре. Едно. Не, не мога. Чакай, бе.
Аре отново. Чакайте да сложа яката броня. Ус. Едно. Аре мъква, бе. Едно. Чакай, бе, казах едно. Аре, бе, не съм казал старт и ви почвате. Аре, идвай, бе. Изчакай, бе. Пичеля. Аре, ла така да започнем. Аре, отново. От началото ще ти измами. Аре, бе, давай ти ма стреляш. Добре, аре да почваме. Аре да почваме. Изчакай, бе, не съм почнал. Така да го направим малко по-лесно. Аре, бе, какво правиш? Виж какво направим. Изчакайте. Аре, спри, бе, Васко. О, я вижте. Аре, идвай, бе. Абе, можем да го миним, много е лесно. Паднете ли умирате? Нямаш право летиш. Не сме казали старт, бе. Махни го, бе, махни го. Чакай, махни го. Ай, аз не мога, ти трябва да го махнеш. Що ти е твоето поле? Чакай малко. Добре, ара. Чакай. Добре. Аз ще го мина на F5. Всички на F5. Аре, трябва да го минем на F5. Предно, бе. Казахте старт. Ко, бе? Мамиш, летиш. Не съм летяла. Тъпо, ти ма видя на F5. Давай. Как ма видя? Аре, наново. Като паднеш, умираш. И не на F5. Едно. Някой май вече падна. Майка ми си. Да, бе, равни. О, задно гледане, ти кой искаш? За Васко на втория F5. То няма как са мините. И да са мини ще е много трудно. Окей, аре. И те ще паднем много бързо. Едно.
На задното F5. Задното F5. Чакай да караме назаде, назаде. Чакай, бе. Аре, моля бе, това да престане. Айде, малче, направо да изстави свят. Добре. Не, така на F5. Окей. Аре. Ох, доста трудничко. Не, паднах. Аре, от начало. Окей. Чакайте, искате ли да ви направя бункер? О, да не говориш за мене. Окей. Соря. Ами на нормалното. Ай, казах на нормалното. Крале на джъмповете малко мами. Аре, ти падна! Пама, и ти падни, и ти падна. Не, искате ли сега състезание сладки? Чакайте, бе. Аз съм булдозер. Я вижте, аз съм булдозер. Маска арена сме Не мога да правя арена за булдозер. Аре с лодката и да щипим всички лилии. Не, бе. Ти си булдозер, ти мачкаш всичко, ти си хъл. Го! Давайте! Не мога, мачкам лилии. Да. После, когато се забързаш много. Атака. Лодката ми много бързо. Коми взимаш лодката, бе? Сега вече. Трябва да си бавен. Тук няма ти се. Не. Не съм се бъгнал. О, яко. Аз се бъгнах здравата. О, е. О, арена са... Арена блъскане с лодки. Кой е? Правим специална арена за блъскане с лодки. Аре, млъко е, бе. Аре, Кристи от едната страна. Напсува ни здравата. Айде, бе, къде си, бе? Чакайте, бе. За... Иначе излиташ. Майко, аз се бъгнах в земята, бе. Не, бе, аз наистина се бъгнах. Окей. Аре, кажи. Аре. Диш. О май гад. Бъгнах та.
Кой, аз се бъгнах. Вие се точно пред аз ще спичвам. Давай, бъгате, О май гад. Е, гати. О, окей, аре да те видим. На ти бе. Остана. Аре бе, ти ма бъгна. Ай сега вече. Але, 1, 2, 3. Аре на състезание. Аре на блъскане. Аре на блъскане с лодки. Двама срещу двама. Не, аре на състезание с лодки. Ти от тая страна, а аз от другата. Не, аре състезание с лодки. 1. Чакай. Блъскане с лодки, блъскане с лодки. Да. Да. 1, 2, 3. Старт! Потегляй! Гижит. Давай. Атака. Атака. На ти бе! Ох, аре пак. Аре да сложим лодки. Е, глей сега. Чакай. Глей сега. Не! Ето много лесно е. Сеш! Е, гледай сега, чакайте. Гледай сега, какво ще направя. Добре, гледай сега. Да, комисите са много. Чакайте, бе. Сега, вижте това. Да, я вижте той. Елате тук. Нали знаете, че не може да се слага. Той за огнен заряд. Елате сега тук. Чакайте! Виж, плиз, стой там да видиш нещо. Виж. Аре бе! Няма си представа. Май бях аз. Не барута, той. Да. Огнен заряд. О, да, аре фойерверки. Чакай да... Изчакай малко. Изчакайте, правя заряд за фойерверки. Изчакайте, бе.
Я вижте ти, вижте, вижте. Вижте. Окей, вижте ти. Да, на нова година ще го направим. Честита нова година на всички! На всички! Чакайте, вижте сега. Ти чуди се. Сория, Крис, ама вече го пусна. Яло! И сега ще направя още един вид. Някой здравата си е пуснал звука. Изчакай. Да. Окей. Изчакайте малко, хора. Опа, какво направи? Чао. Абе, аз не съм спрял клипа. Хлебарка и йога. Гати. Гати, аз взех трева. Васко, я се махни тука. Виж сега какво ще сложа. Виж сега нагоре. Диж. Уау. Аз съм красива феичка. Да. Изчакайте сега да добавя Кристиян. Добави го. Ехо. Васко. Всъщност мисля ето това да е от този епизод и до скоро.